Здравейте, вие сте с онлайн урока на Casio Watch Store. Днес ще ви покажем как да сверите изцяло дигиталния часовник от серията GD на G-Shock, като това съответно важи и за почти всички дигитални часовници на G-Shock. Като за целта, винаги сверявайки всеки един модел на G-Shock, трябва първо да сте в функция часовник. Това става с бутона Mode, като преминавате през различните функции и стигнете до функция часовник. След това трябва да задържите отгоре бутона в ляво Adjust, така че самият часовник да издаде звуков сигнал. И вече сте в режим на сверяване. Започва да ви мигат секундите. Тях ще ги пропусна. С бутона Mode преминаваме към следващия елемент, който трябва да сверим. Започва да ни мига горе в дясно DST. Това е Daylight Saving Time или на нашенски казано зимно или лятно часово време. В случая го оставям нов, тъй като все още сме зимно часово време. Когато дойде момента и трябва да се смени, може само да го включите на On и автоматично часовник ще коригира часа си. Продължаваме натам. Започва да свети часовия пояс, който искате да настроите самия часовник. В случая България трябва да го настроите на плюс 2 часа. Настроен е часовника, така че преминавам нататък. Започва да ни мига часът. В момента е 10:07 минути, така че ще превъртя часа на 10. След това отново с бутона Mode преминаваме на минутите. Нагласяме 7 минути. С десните два бутона може да управлявате нагоре и надолу минутите, съответно часовете. Преминаваме отново с Mode. Започва да ни мига годината. 2016 си е, оставяме на 2016. Датата в момента отново с Mode преминаваме на нея първи. Днес сме 24, така че ще я коригирам на 24. И се връщате в първа позиция, където ви мигат секундите. Така изглежда вече сверения часовник. За да го запаметите това нещо, тази корекция, трябва да натиснете веднъж Adjust. И часовникът е сверен. Същото нещо става, ако искате да си коригирате алармата или таймера, трябва да сте на функция аларма или на функция таймер и съответно да задържите горе Adjust. По този начин влизате за промяна в самото меню. Това беше от нас. Заповядайте, ако искате да видите най-новите модели на G-Shock в магазинът ни на Раковски 117 зад операта. Абонирайте се също така за Facebook страницата ни Casio Watch Store и очаквайте следващото клипче, в което ще ви покажем как може да си сверите моделите от серията GA100 и GA110 на G-Shock.